И как така не усетихте, че ви готвят сваляне от власт? Аз предполагах, но това протичаше в разговори. В разговори, които бяха разумни за тогавашната ситуация. На мен ми предоставяха да доработа новата конституция и така, редица други служби и работа. Но разбира се, събитията се развиха по друг начин. Да продължим тогава с въпроса на Койчев от Търново. Вие твърдите, че е трябвало да управлявате още една година. Колко щеше да стане тогава външния ни дълг? Външен дълг се спекулира, че по времето на Тодор Живков остане външен дълг. Ако се вземат справки, в България не може да се вземе справка, тъй като са унищожени службите, които тогава работеха. Но вземах от Международния валутен фонд и Международната банка. И там ясно се вижда, че задълженията са минимални. Така че всичко това е плод на пропаганда срещу миналото и лично срещу Тодор Живков. Как? На 10 ноември те са били 10 милиарда? Не е верно. Това е лъжа. Не може да са били 10 милиарда. Пълна лъжа. А кога са били? Ами не знам кога. Да кажат 2 милиарда, които бяха внесени в чуждестранни банки, 2 милиарда долари, които бяха внесени в чуждестранни банки. Защо ги окрадоха? Аз си ги внесох. Създадох валутен резерв на страната. 2 милиарда лева. Цялото злато забраних да се изнася. Създадоме златния фонд. И така нататък. А кой го изнесе? Така че имаме огромен резерв. Освен това, кой го изнесе? Имаше задължения други страни към нас, които компенсираха. Не повече, това е било от 2, а максимум 3 милиарда долара. Но не може България да се провери. Да разбирам ли, че упреквате тогавашното ръководство на БСП? Ами да. Луканов, правителството на Луканов, двете правителства на Луканов и всички останали. При правителството на Луканов дълга беше 10 милиарда. Еми да се провери откъде е създаден този дълг. Защото и трябва да се прехвърля на Тодор Живков. Откъде? Вие не знаете? Не. И не е правилно. Аз ви казах, че сведенията съм ги вземал с големи трудности от Международния валутен фонд и Международната банка. В тия сведения, по мое време, не е имало такива задължения. Абсолютно не е имало такива задължения. Това е една от измамите, които постигнаха временно, даже и сега в нашите разговори се поставя от някой. А можете ли да предоставите тези сведения? Мога, обаче никой не ме пита за това. Ето, оставете ги на нас. Аз ви ги казах. Няма такова нещо. Абсолютно няма. Такива задължения 10 милиарда няма. Но не може да се провери в България, тъй като си унищожена тая служба, която се е занимавала. Значи ви упреквате Луканов? Упреквам, не знам кой е, но някой службата не работи. Или е преустроена. И не мога аз при вързани ръце и крака да събера информация. Но Луканов не може да се защити. Можах от Международната банка и Международния валутен фонд да вземат реалните задължения и това, което има да вземаме, с изключение на социалистическите страни, а повече от социалистическите страни дължеха на България. Това число и Русия. Вие упреквате Луканов, но той не може да се защити. Аз съм го упреквал не сега, когато той е мъртъв. Аз съм го упреквал, когато беше жив и той е открито. Аз поведох борбата против Луканов. А какво ви е казвал?
Той ли? Да. Освен помия да фърля върху мене и да организира кампания срещу мене, той друго нищо не върши. Той по отношение на мене. Той идва на един разговор. Преди, след като бях освободен, да ме предупреждава да мълча, да не говоря, да не се срещам с хора, само с роднините. Горанов от София. Какво мислите за книгата на академик Нико Ахиел, Тодор Живков и личната власт? Кога беше апогеят на личната ви власт и кои комунистически дейци смятахте за свои съперници? Сега гледайте, няколко души евреи, 5-6 души, започнаха кампанията, която и сега продължава. В тия евреи водеща роля вероятно е Нико Ахиел. След това 2 души, осъдени от Народния съд, които аз ги освободих. И аз искам да използвам тая трибуна, за да ги предупредя всички тия, които аз ги пуснах от лагерите, от затворите, че те можеха да стоят там още 5-10 години, ако не бех аз. Те трябва да ми благодарят. А аз нямам никакво отношение по съденето, тъй като аз или решаване кой да бъде съден, тъй като аз бях секретар на градския комитет в София на партията. И не съм имал тия възможности. Не съм членувал в Централния комитет. Не съм бил политбюро по това време. Кого имате предвид? Кого предупреждавате? Аз предупреждавам всички тия, които ги освободих, да си помислят, не дължат ли благодарност на Тодор Живков, че Тодор Живков с 5 години най-малко ги пусна от лагерите и от затворите. Нищо друго не желая. Само едно уважение. Коя година? Веднага като стана председател на Министерството 72 и 73 година започнах, заликвидирахме най-напред лагерите, бех аз в един лагер там и така нататък, историята е известна, и след това внесох предложение да бъдат закрити лагерите и пуснати всички от затворите. Но беха пуснати всички, които беха осъдени от Народния съд. Но вие бяхте шеф на партията от 56-та година. Да, и тогава обаче реален ръководител беше 62 година, тъй като в партията имаше фракция начало с Югов и така нататък, и